Здравейте, с новините по света и у нас. Над 31 500 дози от ваксината на Pfizer пристигнаха преди минути в страната. Веднага след като бъдат приети, ще бъдат разпределени към регионалните здравни инспекции в страната. До края на седмицата трябва да пристигнат над 51 000 дози на Moderna и още над 150 000 на AstraZeneca. А през април се очакват и първите доставки на Johnson & Johnson. И към актуалните данни от един информационен портал, 983 са новите случаи на коронавирус за последното денонощие. Направени са 4094 теста. Положителни са 24% от изследваните. 9839 пациенти остават в болница, от които 773 в интензивни отделения. Починалите от коронавирус са 60, а 457 души са излекувани. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е над 436 000, като новите за денонощието са 2383. Столичната болница Пирогов пуска зелен коридор за вакцинация с AstraZeneca до края на март. Между 9 до 17 часа ще работят 4 пункта без предварително записване. Имунизациите ще са достъпни за всички, без значение дали попадат в действащите фази от националния вакцинационен план. Зелен коридор за вакцинация ще има и във Военно-медицинска академия днес. Всички желаещи, без записани часове, могат да се имунизират от 8 до 18 часа. От днес в Чехия въвежда допълнителни изисквания за пристигащите от България. Необходим е предварително попълнен електронен формуляр на пътуващия. По информация на посолството ни в Прага, гражданите трябва да имат и PCR-тест, направен не повече от 72 часа преди пристигането си. Отпада възможността за предоставяне на антигенен тест за COVID-19. От 5 до 14 дни след влизането в страната отново трябва да се направи PCR, а до получаването на резултатите гражданите са длъжни да са под карантина. Словения налага нови строги ограничения от 1 до 12 април заради ръста на новите случаи на COVID-19. Насърчава се работата от вкъщи и учебният процес преминава на онлайн режим, затварят детските градини. Забранява се пътуването между регионите. Изключение ще има само на Великден, когато ще бъде разрешено събиране до 6 души от 2 домакинства, включително децата. Отново остава задължително носенето на маски на открито. От днес се затяга и граничният режим. В Словения ще могат да влизат само хора с отрицателен PCR-тест. Президентът на Венецуела Николас Мадуро предлага петрол срещу ваксини. Страната е изправена пред втора вълна на COVID-епидемия и икономически санкции, които засягат петролния сектор. По думите на Мадуро, Венецуела е готова да пренасочи част от производството на петрол, за да получи ваксини. За сега в страната са разрешени руският препарат Спутник V и ваксината на китайската компания Синофарм. Петима души са ранени, а близо 1000 евакуирани след пожар в петролна рафинерия в Индонезия. Огънят е пламнал в полунощ, имало е експлозия. Причините за инцидента за сега не са известни. Преди началото на пожара в района е имало грамотевична буря. Рафинерията е с производствен капацитет до 125 000 барела на ден. Още информация, както винаги, ще откриете на BNT News BG в мобилното ни приложение, а след малко повече за времето от Ева Кикерезова.